Хилядолетия изследователите се опитват да разберат най-сложният орган в човешкото тяло – мозъка. Ролята на мозъка е да обработва информацията от другия свят, която идва. Тя влиза през всички видове рецептори. През слуховия анализатор, през зрителя, през обонянието, вкуса, кожата. От всякъде влиза информацията за око. Това са се системи, които вкарват информацията в мозъка. И най-интересното е, че тази част от мозъка, която сумира, дирижира тази информация от всички източници, е челния. Там е същността на даденият индивид. И той я събира и казва: аз ще направя синтеза, анализа и синтеза на тази информация, за да видим от тази информация има ли нещо, което ви заплашва. Знае се, че волево, центъра на волята и въобще центъра за вземане на решения се намира в челния дял. Там вероятно е интелект. Той тежи 1350 грама и е по-комплексен от най-мощният компютър. Защо тогава в сферата на технологиите остава неразгадан? Отговорите ще научите от филма на Гергана Добрева «Негово величество мозъка». Не пропускайте! 24 декември от 16 часа.